Днес ще ви да ще играем Granny Chapter 2 с дядото. Ако ви харесва поредицата, абонирайте се, лайквайте и нека да цъкнем play, за да видим как се играе. Difficulty Easy, музик добре, Clarity Hide, Granny или Grandpa, или Grandpa, то ни го е избрал, Добре, така, тип мип. Три часа по-късно. Ето ден едно. Да видим какъв ще е денят. Добре. Това да не е детето, което иска храна. Тоест дядото ще отиде при детето. Нали? Ако беше бабата, ще да е бабата. Тук обикновено долу, като съм играла, има предмети. Добре, дядото го няма. Нали? Дядо, where are you? Нека да се качим и да погледнем какво има в тези. Добре, така. Тук има Тиксо, което явно е за новото хеликоптер или беше въртолет, самолет, не ги помня. Тук имаше много изходи. При Грани винаги има много странни изходи. Бредялото сега го няма. И да видим какво има. Handville. Това се сетих за къде, ама то май е за... Не знам. Не, това не съм аз. Той ще ме загуби тук някъде. Тук ли е електрошок? Тук е електрошок. Паднахме! Добре, дядо сигурно сега знае къде сме. Нека да дръпнем книгата. Той май не може да мине през вратичката без да сме я отворили. Запушили. Трябва ни ренча. Като го казах, той ни дойде тъкмо на време. Вземи го. Така. Тук има ли предмет? Тук няма. Удари ни дядото. Аз не го видях, аз не мога да се обърна. Аз като се обърна, трябва да си оправя графиките. I see you. I don't know how to see me. Май първо ще трябваше да пусна практис, обаче съм я играл преди играта. Добре, нека да натиснем settings. Така, сензитивите трябва да го увеличим малко. Да видим. Така е по-добре. Цъкаме това. Тук има ли някакъв предмет? Обикновено няма. Има някакъв предмет, който е безполезен. Дядото май му се спи, като издава такива странни шумове. Дядо. Добре, знам, че на втория етаж имаме електрошок, който ни помага вече... Не, дядото не е там. Никъде е. Дядо. Той видя ли ме? Дядо. Той видя ли ме? Всяко ви отида, той ще ме види. Той се е качил нагоре, разбирам го, гладен е човека. Трябваше да се приближа, за да ме види. Той сигурно е тук. Не. Сигурно е. Ето тук. Той не е на камерите. Добре, тук няма нищо. Дядо, не ме гледай. Дядото не ме вижда. Така. Така. Слизаме надолу в микроволновата. Дядо е бърз. Дядото е много бърз. Той е тренирал предварително. Той наистина е много бърз. Добре, там е фюза. Той ме загуби. Там има хендвила. Не ме видя. Добре.
Аз отивам да взема електрошока, дядото да заспи, после да убием... Не да убием, да електрошираме бебето на Слендрина. И този ренч ще го изпусна тук. Дядото сега дали ще дойде. Добре, сега. Отивам да отключвам местенцето. И тук не съм разгледал. Тук какво има? Door handle. Това изобщо не ми трябва. Добре, така, това да го затворим и най-долното дали има нещо? Не. Дядо. Добре. Мислих, че няма да го хване тук. Благодаря ти, дядо. Само да се обърнеш. Да ти взема ключа. Аз този ключ къде ще го ставя? Ей, тук. Електрошока го взимам за бебето. Не за бебето. Да, за бебето. Детето, бебето, едно и също. А тук има ли нещо? Не. Добре, идваме тук и дропваме предмета. Ключа ще го взема нагоре, като се качвам да взимам ренча. Което става тук голяма тактика. Добре. Това е бабата. Ще я съборим, защото нея няма. Само грози тук. Добре, мятам натам, на където отиде. Тая картина не беше ли паднала преди малко? На бабата картина трябва да падне пак. Като играхме при бабата, нали, първа част, там като паднат картините си остават паднали. Добре, тук има ли... Не. Явно преди... Отпреди това са го махнали с имането на предмети тук. Тук имаше доста предмети. Ставаме го и сега няма... Сега дядото ще пообясне, че убиваме детето. Дете, I'm sorry. Най-накрая. Опа, Слендрина. Не ми се сърди, просто това дете не заслужаваше живот. Какво има кроубара? Как ще измислим работа? Добре, взимаме гранатата и мятаме там. И ще ги изнесем всичките гранати. Добре, бе, по-спокойно. То нали после пак ще се възроди. Дядото има кроубар. И аз имам кроубар. Нека да вземем това. И да отидем при дядото. Дядо. Where are you? I'm here. And I wait you. Дядо. Къде си? Той го няма. Той си почива. Това е месото. Нямаше ли друго животно, дето можеше да убием с граната? Добре, това го махнахме. Ей, тук ще съберем всичките... тук е ключа. Добре. Дядото вече не е с ключ, защото аз му го взех или гепих. Така, I steal the key. Я да видим дали дядото се върне. Чакайте да взема гранатата. Да видим къде е дядото. Не е до сейфа. Се обръщам. Така. Не е тук, дето е вратата от детето. Няма го. Той май още не му е свършило времето за такова, но то няма на всички стаи. Това не му действаше. Трябва да бягам. Знаех си, че трябва да бягам. Трябваше да взема електрошка. Той е на камерите. Така,
дядо. Това е защото ти. Това е по-доброто оръжие от гранатите. Гранатите само ги мяташ и те... Добре, това го мятам тук. Сега отиваме, защото дядото вече не е... Да, и там ще го сложим. Вазата падна. Ще вземем това. И ще го сложим ето тук. Не тук. И ще вземем другото парче от картината, което изобщо си нямам на идея къде е. Това дете как живее? Не, той е мъртв. Така, къде е другата част от картината? Аз помня, че я видях някъде. Тук ли беше? Не. А това за хеликоптера къде е? Тук има ли нещо? Това е дърхенда на мен. Също не ми трябва това. Ето, не, това е едната. И това е падлки. Май за вратата е това. И не ми трябва. Piece of a picture. Камерите искам да се спрат. Що свети камерата? Тя да не е бъгнала. Добре, тук като имаме възможност, ще сложим всичко тук. Електрошока ни трябва тук за мъжа на Слендрина. И жичките къде са, не знам. Тук може да е това с хеликоптера. Да, ето познах. Взимаме това, слагаме тук. Другото май беше главата на дядото. Паднахме от 66-я етаж. Няма да кажа другото. Не. Мина 2.20 и коя беше? И 5-та. Добре, дропвам го тук. И отивам за електрошока, все пак да ме пази. Обикновено има предмети ето тук. Да, ножичките ми трябват. Ето го другото парче от картината. Добре. Дядо, аз съм тук и се пази от мен. Сега аз трябва. Защо чух се едно дядото ме гони? Ето ги неговите очи. Той сега не иска да му пипаме очите. Или главата. Тук добре, ще го изчакам. Ето. Добре, поне дядото пак не е сред живите. За 2 минути, добре. Качваме се нагоре. С кое първо? Айде с Тая е картината последна. И това ще ни трябва. Така, качваме се. И го дропваме тук. После идваме тук. И го взимаме. После идваме тук и се качваме. Клекнали. И го дропвам. После взимам. Май трябва да сме клекнали, като слизаме. Сега взимаме другото парче от картината и нещо друго липсва. И това парче от картината. Добре. Защо? Добре. Сега ще трябва да умирам. Как не съм умрял до сега? Никой не знае. Добре, взимаме и последното парче от картината и се качваме и после отиваме за фюза. Ни трябва и пушката, което е малко по-трудното да направим. Добре, слагаме това и другото парче, което е. Ето го тук. Дядото не може да се качи тук. Не знам как е свързано това, че като сложим картината веднага да се отвори. Добре, вземем това, да го застреляме. Идваме
И клякаме. Не. Не, ти се шегуваш. Сега трябва да ходя за пушката ли? Не, играта се шегува с мен. Не. Не, как мога да съм толкова крив? Не. Не може така да стане. Тук няма нищо. Не. Добре, отивам на долния етаж, поне там да има за пушката, да отидем и да си вземе електрошок. И дядото ме хвана. Той ме видя, че имам кролбар и той веднага ме хвана. Какво да ви кажа? Изнервих се вече. Ден 3 имаше реклама. То вече стените зелени или просто така се привижда на човека. Не, сега пак ще куцам като куцо магаре. Добре, искам в този епизод да мина играта. Не може ли? Тя е по-лесна от първата част. Дядото ме гледа на камерите. Добре, това означава, че е на втория етаж. Би трябвало. Това какво е някакъв... Да, ти разбира си винаги тук. Ето го, винаги тук обикаля, никъде другаде, само тук. Ще се ядоса. Ми то не е тежко. Добре, това може да се отворя. Притеснявах се, че не може да се отвори. Добре, доста се клати екрана, което изобщо не ми харесва. И дядото винаги седи на едно и също място. Не мърда от него. Той там е роден и там ще остане. Той там... Аз се отказвам. Също съм ме загуби, нали? Не, телефона ми малко отиде напред, ама... Бре, той не е тук. Кой има? Уепънки! Добре. Дали ще дойде дядото? Той не чува или не вижда? Не чува по-скоро, защото ако не вижда, няма как да ме е видял. Добре, отиваме за уепана. Добре. Той спи. И детето е живо. Това дете... Ще събудим дядото. Милия дядо. Как го изгърмяхме. Добре, сега вече се... Таковахме с доста патрони. Вече наваксваме нещата, които пропуснахме. Добре, идваме насам и се качваме. И вече ще си върна електрошок, разбира се. Отивам да си взема един патрон, за да не хабим от тея. Така. Това е мега трудно. Тук имам безкрайни патрони. Не са го добавили това. Помислих, че дядото е тук заради светлината за сянката. Тоест сянката за светлината. Добре, идваме от тук и почваме да стрелям. Той е трябвало точно, не като в грани 1. Добре, взимаме си електрошока. Добре, трани това. Ама сега това не изглежда, че няма такова. Че няма патрони. Така. Идваме насам. Не, той е насам. Идваме така.
Хеликоптер ки, това ще ни трябва. Което ще го хвърлим ето тук. Се трябва и това да минем и да вземем фюза отдолу. Така взимаме пушката. Ей, това второто. Пропуснах. Бързо да го взема. Трябваше да си запася още малко патрони. Мятам това хеликоптер кия, няма да го метна. Ще си взема това, как се казваше, електрошана. Електрогъна. Ще дойде тук и ще видя къде е дядото. Добре, дядото не е тук. Хоризонтът е чист. И сега трябва да намерим дядото. Той ни е целта. И тук ще внимавам. Винаги като спи, го бия. Дядо, ти скочи, ама къде ми е това? Да, може да се мръднеш. Благодаря. Айде де! Дядо! Ще се караме с тебе. Добре, ето тук. Не трябва да заглушавам микрофона. Добре, ето и го слагаме някъде. Тук е фюза. Това е добре. Детето е живо. Аз това не мога да го вярвам вече. Това е те как живее. Трябва ни и тиксото, което е тук. И ние минахме играта. Тук това се отваря, да. Ние как оттам отидохме там? Така, качваме се. Слагаме фюза и сме там. Само ни остава тиксото и рефил кена. Що имаме оръжие или оръжията, сме в безопасност. Чакайте да взема хеликоптер ки. Защото тук обикаляме като някакви амазонци. Не знам защо го казах, ама прилича на амазонско обикаляне. И това не може да се затвори. Не може. Нека да сме... Не, да е отворено, ако дядото дойде. По някакъв начин. Не знам, може да има апдейт. Всичко може да се случи. Дядото може да се бъгне, както миналата част бабата беше бъгната. Тук какво е това? Идваме тук. Клякаме и... Така, идваме. Взимаме пушката. Взимаме 2 патрона. Да е заредена и после ще я пуснем. За рефюз кена, който е... Къде беше рефюз кена? Ей тук в това. Това е електрогъна. Добре, това. Ако го метнем нагоре, дали ще съм метне? Не може. Така, взимаме го. Ние може ли да го подпалим? Добре, ще взема пушката. Не. Дядото, когато съм там, винаги ме убива. Няма друг начин. Ако и бабата беше тук, това ще да е много невъзможно да се мине. Нали, ще да е възможно, обаче на екстрим нямаше как се мине. Вече имаме малко кетчуп. То верно прилича на кетчуп, а не на кръв, защото е по-светло червено, което ми прилича на сладък кетчуп.
Така, качваме се и дядото дано да не е тук. Защото той накрая ни разказа играта. Да. Сега ще взема електрогъна. Защото видях дядото отиде някъде. Той е взел пушката. Не, той не е взел пушката. Той е взел друго. Добре, дядото пак ще е тук. Ай, на баш, че е тук. О, не е тук. Добре. Видях дядото да е в банята. Да не се е заклещил. Да не е при детето. Не, това верно е. Аз искам да викна дядото да дойде. Защото искам да го убия. Благодаря на детето, че го извика по някакъв начин. Най-накрая. Дядото трябва да си почине. Малко или много. Тиксото е на горния етаж, то ни притеснява. Ще трябва да вземем само и пушката да видим дали... сигурно няма да може, ама може и да може, ама то ще развали хеликоптера. Да, то ще развали хеликоптера. Това видео ще бъде на цялата игра. Защото тя явно е по-лесна. Така, къде... и тук беше. Така. Пълним. Добре, ще вземем пушката да видим дали може да се направи опа. Добре, вземаме шотгъна да се... Не, то за къде? Да ходим с него. Не, ще го вземем, защото за пушката после като слизам. Така. Къде беше тиксото? Тук някъде беше. Или... да, ето тук. Тук какво имаше? Месото. Добре, качваме се, пускам го и слизам, за да взема пушката. Добре, защо винаги падам? Така. Мога ли да слезна по стълбата или то е много трудно да се слезна по стълбата? Така, минаваме от тук. Отиваме да видим къде е дядото, защото той сигурно вече се е възродил. Защото 2 минути за играта са по-малко време. Добре, това беше доста. Това не ми трябва вече. Трябва ни пушката с 2 патрона. И сме готови, да. Ние минахме играта. За 30 минути минахме Грани 2. Което дори е доста добре. Грани 1 е малко по-завъртяна. Имам уловка Грани 1. Ято вече няма как да се качи. Добре, нека да пробваме. Ама после ще го отдръпна навътре. За да не се развали това, защото ще се окаже накрая, че не може да избягаме с хеликоптера. Така, идваме и това много здраво тиксо. Така ще завърши. Ето колко е. Добре, нека да вземем. Да го сложим. Ето тук. Защото вътре се чу, че има бензин. Имаме право на 2 патрона. То наистина гръмна. Не очаквах. Добре. Мятам пушката да се изхвърли последния патрон. Влизаме.
С това енергиен старт. И минахме играта. Така, нека се качим. Малко с кетчуп си тръгваме. Обаче, що са направили хеликоптера бабата и дядото? Що са си го направили те да не могат да ходят до него? Дядо! Здрасти! Ти как толкова бързо се възроди? Как се качи по тези стълби? И... Да. Ако казах преди рекламата, защото имаше реклама, абонирайте се, лайквайте, ако ви харесва Грани поредицата. И нещо много важно. В Spotify, първо, после в YouTube, ще излезне моята песен. Първа песен, направена лично от мен. Ако ви хареса, моля лайкнете видеото на песента, Spotify или в YouTube. И до нови срещи!